Здравейте, мили мои, добре дошли в поредното, вече не знам кое подред епизодче от поредичката на Life is Strange, в което все още играем третият епизод от играта. Тук трябваше да вземем един ключ горе в дясно, който вие не виждате заради камерата, която пък камера в същото време не изпълнява функцията, за която е сложена. Така, взехме ключа, но той наистина не се вижда този ключ. Та камера откачи. Какво е става на тази камера? Вижте сега. Защо не мога да фокусира? Какъв е проблема? Ето сега пак ме размазвам. Оп, оправихме сега. Тръгваме. Взехме ключа от караваната на и отново не мога да се движиме с WSD. Проблем, който се случва доста. Я да видим тук. Алиса е преди малко. Тоест, да я знам. В предния епизод е полято към някаква вода. I'd love to talk, Max, but I'm drowning in puddle scum. Моля да и каме сега си. Ех, мамо стара. Алиса, watch out! Е, тя направо. Това е като... thinking, Max? Това е като не път с това, с топката. Тя милата само за това е сложена тая тук, да се мести, само да я местим даже. Така, имаме обаче... имаме ключа за... на то, как се казваше, Франк. Обаче вътре има ключ. Обаче пък... о, гляда го. I should have known. The amazing spider, Max. I couldn't have done it without Frank. Now let's get in and out. You'll need this, Max. Обаче какво правим с кучето? Ей, каква яка фанелка има кой? On your mark, get set, throw! Къде е? Get the treat, treat boy! I think we just made that dog our bitch. Леле, как се изплаших за момент, че ще ми нападне това куче. Даже не можа да прочета. The doggy is busy now, but he might come back. А къде трябваше да го хвърля? Я да го хвърля. Къде трябваше да го хвърля? А да го хвърля, т.е. Аре бе, куче. Аз... да, не можах да видя това. I should have... Throw towards the road... А, не, не, не. Как срещу пътя, бе, пац? Нали сеща, че това куче като излезе на път и ще го блъсне някоя кола и ще е до там. Now we can snoop in peace. But let's not waste time. Не, не, не. Отваряй тук вратата и да влизаме по кучето. Какво иска да прави? Няма да трепяме кучето. Как ще фърля кокола на път? Damn! I thought my room was a shithole. You're not a creepy drug dealer. Frank has issues, but he's not creepy. At least I didn't think so until I saw him with Rachel's bracelet. Oh, we could cruise everywhere in this bad boy! Can you see us heading down the coast to Big Sur and beyond? Yes, we'd be tearing up the highway. And you dare me to drive it like you dared me to kiss you? Chloe, we're on a schedule. We need clues about Rachel. Да, о, да. Добре, че ни напомня. I know. Аре, daydreaming. Айде по-бързо, стига се много. Дай да намерим тук някакви доказателства за Рейчел. Какво прави? О, аз съм. You scope the area while I... Frank must have a reason to keep a police radar nearby. А, не бе. Frank is almost a made-for-TV hoarder. This place is nasty. Presto, Chloe's gun. Should I give it back to her? Взимам го този пистолет. I have a terrible present for you. An ounce of dank bud? Oh, you so rule, Max. Thank you. I feel so much better now. You better bring it back to David right away. Yeah, sure. I'm on it. Мале, да много не постъпваме кофти. Но в тази игра всеки има право да постъпва както иска, уважаеми. I might regret this, but I can't let Frank hurt someone. Абсолютно. В смисъл, аз ще изиграя така, вие ще изиграете по някакъв друг начин. Аз смятам това, че е правилно. Някой друг смята, че
това е неправилно. Frank must spend all his drug money on baggies. Recycle, dude. Nice rig. Glad Frank treats something here with respect. Това е тук. Какво да му гледаме на това? Това е дроп. Има ли тук нещо друго? Пицца, no prize here. Добре, я да видим там отзад в спалнята. Или тук имаше нещо друго? Какво? Бейсбол бат, само не искам да гледам бейсбол бухалката. Чайте да видим тук дали според мен... Оооо... Това ми прилича тук много приятно. Окей, okay, this vent is loose. I need something to pry it open. Знаете ли, че видях май тук някъде нещо като нож? Хм? This is almost as good as a set of keys. Опа, веднага го усещам аз нещата тук, къде ще има нещо, да пръкнем с този нож. My blade will open any portal. А, не бе. Оп, оп, оп. Какво е това? Някакви документи. Oh man. Rachel and Frank's dog. Значи тук... I don't know if I should be touched Frank or disturbed. Frank, hope you read this first thing in the morning. Sorry about last night. I was being a monster. Как го четеме това? Sorry about last night. I was being a monster bitch and took it out on you and poor Путка. Това е Помпидол и кучето си го. There is a lot of weird shit going on in my life and sometimes I feel like I'm never going to get out of Arcadia waiting. Thank God for you, you're one of the best things I have ever heard and I smile when I think of together, let's just drive out of here for the... I'm glad Rachel got to drive this beast. She looks genuinely happy. Rachel really did hang out with Frank. Много сериозно играем между тях, бе. Кой как не е забелязал между тях? I'm learning more about Rachel than I want to know. I see you. Trouble in paradise. Frank, that was not cool what you did and don't blame the drugs. You actually scared me and I thought you'd never chill out. I've never seen you ask that way and the next time will be the last time. I'm a Leo and we don't look back. I care about you, so maybe we need to break our routine. Значи те се разделили, така ли? Така ли да го смятаме това нещо? Чайте да видим какво има тук горе. Ooh, Frank Stash. Намерихме мангизите. Не мога да си вземем някакви долбчета. No more secrets. Това ли беше? Тук има някакви снимки, май. That's almost cute to see Frank posing with his dog. Значи то Франк все пак не е толкова лош, въпреки че е друг. Is Frank going to deal online now? Какво е това? That's a pretty extreme lighter. Are these for Frank or is he selling them? Or both? Какво е това? Too bad I don't have my Frank Bauer's decoder ring. Ами, мисля, че тук сме с всичко, уважаеми мои зрители, и си тръгвам от тук. Може би ще трябва... Това е това сега. How can somebody live like this? Да, най-вероятно всички останали неща, които ще видим, ще са да, си, да сме покрусени, има една така дъмичка. I cannot believe he would wear a collar and a furry mask. Да сме покрусени от това как живее Франк тук, така че... я да видим. Chloe isn't scared. She's loving this. Oh. That makes me ill that Rachel posed like this for Frank. I wrote him love letters. I can't believe she was banging Frank. Rachel straight up lied to my face. Why didn't she say anything? Because she knew how you would react. And she wasn't much of a friend, huh? Shits all over me. Why does everybody in my life let me down? My dad gets killed, you bail on me for years, my mother gloms on a step fucker. Now Rachel betrays me. Chloe. Rachel, и ние дадахме пистолет на тази психопатка, ли? Вече искам да върна времето назад. Fuck everybody! Chloe! Та не е нормалница, какво направи?
Ма то не се усети, ме. Ще се усетиш, бат, с по-късно уши и късно. Chloe, you can't keep blaming me and everybody for everything wrong in your life. It's so not fair. I gotta blame somebody, otherwise it's all my fault. Fuck that. Grow up. And I'm not trying to be mean, but you're not the only one in Arcadia Bay with problems. Kate Marsh killed herself, you know? Absolutely. Yes, Kate Marsh killed herself. She's dead. Such sad, okay? That doesn't make me feel better about my fucked up life, get it? So who do you most want to blame? My fucking dad, of course. Hello? William беше баща, нали? You blame William? Really? Yes, I do. Damn right. He chose to go out that door and leave me forever. Chloe, your dad didn't choose to leave you. I know that. My mom actually blames herself. Just because she wanted a ride home from work. Sometimes, even I blame her. No, you don't. Yes, Max, I do. Do you know what it's like to wait for your father to come home when you're a kid? And he never does? No, of course not. But I was with you that day. It was just a terrible accident. I wish that made me feel better. But ever since he died, my life has been dipped in shit. Да, обаче ти си тук, да, според мен това е готин отговор. Обаче ти си тук и живота продължава сега, няма си единствената... Той кофти, ама... Чакай да ви. You don't want to hear this, but you're still here. Alive. With me. And that is no accident. You're right. I don't want to hear this. Chloe, I can't do this out on my own. I need you with me. And Rachel needs you. Да се надяваме, че кой няма да направи някаква глупост с този пистолет. И ще го върне там при Девит. Ще се успокои. Ма те тинейджерските проблеми са такива. Идват и си отиват. Няма се плащите печаги, живота продължава. Има и по-лошо. Винаги си мислете, че ако се случи нещо лошо, след него ще се случи нещо добро, а тук е пълно с умрели гадки. Ще се случи нещо добро. И ако нещо лошо се случило, то е защото е трябвало да се случи. Но това не е край на света, защото след и добрия и лошия ден минават и идва следващия, така че. Какво гледахме? На кой беше тази снимка? А това? О май гад! What is happening now? Какво става сега? Какво става сега? Да не мога да... Леле, това е толкова ефекта на пеперудата филма. Толкова ефекта на пеперудата. Да, вече забравих. Или имаш един друг филм, как беше за един пътуващи във времето, където гледа снимката и направо отива там. Какво правим? Йос, ама кажа да ги ползвам, къде не работят, бе. Кис and left mouth butter until you find the sweet pot. Какво трябва да направим? Какво трябва? Ага! Ама то много търсен ли така, знаете ли що? Майко! Someday Dad will get one of them newfangled computers. I'm Maxlian. I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper. Not until I see it first. You know the rules, Dad. Max, tell him. Whoa, hey. You look totally pale. Are you okay? Yeah. I just... Yeah, I'm fine. Okay, Chloe. Give me the thumbs up or thumbs down. Well, I might just allow this one into the family album. What
is this? But not the cook? William is here. Yes, and we can't. Chloe is just a kid. Am I that far back in time? You mean pancakes? In France, they call them crepes. I'm 18 years old inside my 13-year-old self. If you want to eat. How? We. I volunteer to break the eggs. Do you remember how many eggs? Mom said it depends. I know I've seen those pictures before. That's true. So, how many eggs? Don't you dare question the chef. Right. Like you're the real cook here? What a mess we made. I remember those cool drawings I did with Chloe. I'll let her know that. That's a cool snow dough. Ама защо има тука такава сърнава? Оп. Не мога да дигна. Обаче виждате ли, там е някакво светло, не мога да ходим на там. Hey honey, just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. I have to stop William from taking his car to I have to go rescue yonder queen at the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to use. He'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's a dollar for the swear jar. You need your college fund. Keys, please. Къде се ключовете? Е, тук някъде. Тук вътре не са. Може ли да намерим ключовете някъде преди да то да ги намери? Аха! Не! You can't have... Видяхте ли? Score! Айде! Видяхме къде е това. Е, майко, ще поудея! Shit, where are those keys? Another dollar for the swear jar! You're bankrupting me! Тодори ще ги намери. What the fuck, човек? Как ги намери там? I knew this thing would come in handy. How did my keys get in here? And no Chloe and Max wine tasting session. Dad! Don't blow it, because tonight your mother promised to make us a world-famous salmon surprise with chocolate cake for dessert. Max, you'll be here too, right? She's never leaving me. That makes all of us. Аз не знаех, че той има такова нещо. Къде трябва да... Връщай време. Shit, where are those keys? Чакай малко, връщам още. Сега, къде трябва да ги поставим тези ключове? That's true. So, how many eggs? Don't you dare question the chef. Той ключа с нас. Like you're the real cook. Къде да ги скрием? Някъде, където няма се чуе. I am when your mom is away. I'll let her know that. Фърлей ги, Макс. Макс, фърлей ги някъде на... Направо на майната си ги хвърли, да видиш? I know I had those keys right here. I know it. Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. You can take the bus, right? The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries. And it'll save the environment. You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Леле ще умра. То сега ще остане жив. Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. Обаче нали знаете, че не е добре да се наместим в миналото и да променяме нещата, защото целия настръхна. Промени си снимката, бе! Малко и този го няма вече, Девид, защото Уилям е тук. Ще се взрива.
Леле, майко, сега всичко ще е променено. О, и аз си мисля, че това ще е края. Дали това ще е края на третия епизод, а? Какво става се? Мале, колко въпроси имам. А кой е, дали още ще е наша приятелка? А? Hello, are you even listening, Maxine? All my friends in LA told me that Oregon was Max. Wet and cold every day. But never, like Maxine. So that's why she was laughing so much. I know. Sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Right? Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? I think Max is high. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex. Courtney, you don't want anybody in the club. Like, whatever, bitch. Warren, he hooked up with Stella? I'm shocked. Oh no, this is totally fucked up. What else have I changed? Chloe. Той стана шофьор. Значи като... Това, което се опитам да кажа, че съм с много смесени чувства за тая игра. Много хора ми казват, че е много готина, че историята е много сцепена и много приятна. Да, така е. Не знам защо мен се още, нали, грабваме на моменти, страшно много ме грабва тази игра. Много ми харесва. Обаче не... Не знам, не мога да усетя точно. Ама аз съм ви казвал и друг път, че всичко е докато седнете и почнете да играете. В момента, в който седнете на компютъра и започнете да играете и влезете в този свят и излезете от външния, нещата придобиват съвсем друг характер. А това става тук? Някакъв кит. Даже два кита. Що бе? Що точно китове? Даже три кита. Тя направила страх да влезе в колен. А те кой, дали изобщо живеят тук? Max Caulfield, taking a break after taking Seattle by storm, huh? We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. I'd never do that to Chloe. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Chloe! You have a visitor! Не. Точно. Не. Точно за една, може би стотна в момента, в който видях реакцията на Макс, към нещо ще е станало с кое. Ай, стига, човек. Ай, стига. Келс Теори. Какво сме направили? Остава се хвест хвест фейк бекос да... Добре, бе. Оооо...
Добре. Епизод 4 Dark Room. Добре, минимум ще ви кажа, че макар и 25 минути, това ще бъде всичко за това епизодче на Life is Strange, в което приключихме третия епизод от игричката. В следващия епизод от поредичката започваме четвъртият епизод, предпоследен на Life is Strange. Замислих се, защото реално това е... това са първите 5 епизода, които ще изиграем, а след това, както съм ви обещал, ще изиграем и Before the Storm, защото да, мисля, че игричката се заслужава определено. Това е всичко от мен, от това видео, ако ви харесало, моля да снете лайк и оставете коментарче, за да видя какво мислите. Разбира се, не забравяйте да се абонирате за страницата, ако искате да гледате още много други клипове, може да бъде да се абонирате за Facebook страницата и Instagram, линк, за които ще намерите долу в описанието на клипа. Това е всичко от мен за сега. Чао, чао!